Здравейте, това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Аз съм Димитър Вучев. Във втората част сме вече на предаването и тук ни гостува Християн Митев, който е народен представител от Обединените патриоти, също така и заместник председател на правната комисия в Народното събрание. Здравейте. Здравейте. Благодаря за приятната покана. В контекста на около две неща ще завъртиме нашия разговор. Като за начало, една тема, която отваряте, много важна и икономически, не случайно всъщност ви каним в това предаване. Темата за хазарта и най-вече рекламите на хазартните игри, които така нашите зрители са доста добре наясно, постоянно ни облъчват от всякъде. Вашата идея е на финалната правеста, както коментирахме преди да започне нашето интервю, за внасяне на законопроект, който е така с идеи за изменение на тези рекламни спотове, които наблюдаваме най-вече по телевизиите. Да обясним накратко всъщност каква е генералната идея и какво евентуално би се променило, ако тази идея влезе в сила. Генералната идея е към спазване на сега действащия закон. Сега действащия закон казва, че се забранява пряката реклама на хазартни игри. Едновременно с това обаче, като почнете да четете член 10 от закона за хазарта и по-специално неговата алинея 2, откривате, че се допуска обявяване на резултатите от игрите и спечелените печалби, което пък си пар екселанс е пряка реклама по смисъла на закона за хазарта. Ние отстраняваме изцяло това противоречие, което съществува в действащия закон. Какви са били причините? Мисля, че всеки може сам да се досети да съществува подобна дуалистичност. Да. Стимулира се по този начин. Стимулира се безкрайно много участието в хазартни игри, което пък чисто и от морално-етична страна според нас насажда един доста погрешен модел в зрителите и в участниците в такива игри за бързия и лесен път към успеха, който може да се постигне само единствено едва ли не с търкане на въпросните билетчета, талончета, които са често рекламирани в хазартните игри. И на следващо място ние се стремим и целим уеднаквяване на рекламата на хазартни игри с други подобни ограничения, които съществуват по отношение на тютюна и тютюневите изделия, спиртните напитки, наркотични вещества и прекурсори и забраняваме и непряката реклама, т.е. реклама на стоки, услуги и продукти, които не са свързани с хазартни игри, но които по един или друг начин рекламират въпросните хазартни игри с посочване на наименование, на тяхното лого или съответно на организатора на съответната хазартна игра. Разбира се, нашите зрители вероятно ще си зададат въпроса защо точно сега. Има ли някакъв конкретен повод или пък някакъв проблем, който наблюдаваме в нашето общество, свърхзависимост, да кажем, от хазартни игри, който би, така, би бил една добра основа за евентуални промени? От една страна, този законопроект беше изготвен доста дълго, като се получваше целият проблем с хазарта, включително това, което вие споменахте, зависимостта от хазарт. Да, действително по различни статистики в България имаме хазартно зависими, дават се различни проценти, 7-8 до 10% на лица, които са зависими от хазарт. Оказа се в нашето проучване, че това дори се класифицира по една от международните класификации като болестно състояние. В България се оказва помощ на такива лица, обикновено от психолози, в някои случаи от психиатри. 10% казвате. Това са различни статистики. Да, разбира се, вероятно има и до 10, нали. 7 и 8 са най-често срещаните проценти, които аз съм виждал. Вероятно има и хора, които не попадат в тази статистика, но Със сигурност. Значи аз говоря за лица, които са с официално регистрирано подобно заболяване, подобни, ако може така да го... Подобна пристрастеност. Да, нали, тя може да се развие до заболяване, може да се остане само в рамките на едно пристрастяване да участват в такива игри. За нас е по-важно обаче, пак казвам, цялостното послание, което тези игри носят по отношение на обществото, именно за постигане на един изключително лесен успех, но не чрез предприемачество или чрез занимаване с някаква работа или с дейност, а само единствено с участието във въпросните игри с стимула за лесна печалба. И на следващо място, пак казвам, за да бъде отстранено това противоречие, което съществува в момента в закона за хазарта, а и синхронизирането по отношение на останалите ограничения в рекламирането на продукти от типа на спиртни напитки, тютюневи изделия. Да, знаем, че там регламентът е изключително строг. Там регламентът е изключително строг, те не са ползвали тия преференции, примерно, които са ползвали хазарта в данъчното облагане.
Затова как си обясняваме, да имам баланс. Как си обясняваме тези преференции? Има ли логично обяснение на това? Защото и вие сам споменавате за алкохола, цигарите и другите такива продукти, които евентуално биха довели до по-сериозна зависимост. Правилата са едни за хазарта. Мисля, че всички наши зрители ще съгласат, че рисковете са сходни, а за хазарта са други регламентите. Явно имало проблем на приемането на тези разпоредби, на тези норми. Има определен лобистки натиск от лица, които се занимават и които извличат печалба от организацията на подобни игри. Това е ясно. Въпросът е какво правим от тук нататък. И така или иначе тези норми според нас в този вид повече не трябва да съществуват. Ние трябва да уеднаквим режимите. Не смятам, че с това по някакъв много сериозен начин ще се накърнят интересите на организаторите. В края на краища една стока и услуга, която се търси, без значение каква е тя. Дори и да няма такава реклама, която е предвидена в сега действащия закон за хазарта. Ако има търсене, ще има съответно предлагане. Да, така че. И пак казвам, много е важно и сме го записали в мотивите, това ние не забраняваме изцяло рекламата на хазарта. Рекламата на хазарта на игри остава. Единственото, което предлагаме да отпадне, обявяването на резултатите от игрите и спечелените печалби. Всичко останало. Стъпваме ли на някакъв опит, който има, да кажем, в други държави, подходът е предприет по сходен начин? Каква е ситуацията, да кажем, в Европейския съюз, в останалите държави? В Европейския съюз, честно казано, аз не съм запознат с точно подобен вид регулация. Можем да кажем, че това е един вид иновация от наша страна. Но, например, в една Япония хазарта е изцяло забранен, не само рекламата, в една Турция също знаете, че е така. Тук е може би важно да кажем, че ние предвиждаме и отпадане на едно изключение, което съществува в Закон за радио и телевизия по отношение на рекламирането на хазартни игри. В момента всички разпоредби на Закона за радио и телевизия не се отнасят, когато става въпрос за въпросните хазартни игри, за тяхната реклама, което доведе до случая, за който беше сезиран Съвета за електронни медии, с използването на непълнолетни в реклама именно на такива хазартни игри. Няма как, няма никакво основание да изключваме рекламата на хазартните игри от общия регламент и ред на Закона за радио и телевизия, тъй като виждаме, че започват да се засягат други интереси и права, в случая закрилата на децата, което смятаме, че е недопустимо и за да се предотврати един подобен вид нарушаване и заобикаляне на правилата за доставчиците на медийни услуги при рекламирането на хазартни игри. Ние предлагаме и отпадането на това изключение, което съществува в момента в Закона за радио и телевизия. Отваряте темата. Какви следващите стъпки от тук насетне? Какво предстои? От тук насетне ще обсъдим в нашата парламентарна група това наше предложение и очаквам до края на този месец то да бъде внесено в деловодството на Народното събрание, разпределено на парламентарни комисии и съответно да бъде гледано. Тоест в рамките на Обединени патриоти няма разногласия по отношение на тази тема? Тази тема на този етап не е обсъждана. На законопроекта е изпратен до всички колеги от парламентарната група, до колегите на Атака, ВМРО и предстои те да се запознаят и да го обсъдим на заседание на групата. Добре, предстои да видим как ще се развие този казус. Отворихте паралелно с тази тема и една друга, която така аз бих я определил като един проблем в нашето общество, един дебат по-скоро в нашето общество, който периодично се отваря като тема по простата причина, че в момента, в който беше взето решението, не беше довършен целият дебат. Говорим за тютюнопушенето, което, както знаем по текущия регламент, е абсолютно забранено в затворени пространства, включително важи за нощни заведения и всякакъв друг тип ресторанти, да кажем. Отваряте темата и искате да се върне един регламент, който функционираше до 2012 година по отношение на разделяне на пушачи и непушачи, образно казано. Да, най-грубо сте прав, така обаче трябва да направим уточнението, че ние не връщаме едно към едно така наречения стар регламент, действал до промените в Закона за здравето през 2012 година.
Т.е. тогава, ако се спомняте, за заведения за крайни развлечения до 50 квадратни метра се разрешаваше извършването на тютюнопушене. Ние в нашия проект запазваме принципната забрана за тютюнопушене на обществени места. То ще остане забранено във всички държавни институции, болници. Да, така и трябва да бъде, разбира се. И така е редно. Публичният да бъде. Транспорт. Общественият транспорт. Единственото изключение, което правим, е по отношение на местата за настаняване. Това са хотели, къщи за гости, заведенията за хранене и развлечения, ресторанти, кафенета, барове за летищата, гарите и стадионите. Като там предвиждаме възможност всеки собственик на такъв обект да прецени дали да обособи съответно помещение за пушачи. Каква е причината точно сега отново да, така да се каже, да внесете в общественото пространство този дебат? От една страна търсиха се различни варианти, кое според нас е най-доброто законодателно решение в този случай. От друга страна смятаме, че онази забрана, наложена 2012 година, в по-голяма или по-малка степен беше прибързана. В този смисъл съм съгласен с вашата теза, че тогава, нали, дебат не беше стигнал до край. Нещо повече, ние смятаме, че онази забрана обезсмисли инвестициите, които направиха доста собственици на заведения тогава за създаването на помещения за пушачи, които отговарят на съответни изисквания, със съответна вентилационна система. Да, да припомним, в рамките на 5-6 години, може би не съм с напълно сигурно точен за периода, имаше един такъв регламент, точно разделение пушачи и непушачи. Да, близо долу горе сте прав, мисля, че са около 4 години, да, в който е действал подобна разпоредба в Закона за здравето. Така или иначе, смятаме, че от една страна това няма да струва на тези лица, които решават в техните заведения да обособят такива зали. Няма да им струва нещо огромно като инвестиция, тъй като тя вече е направена. От друга страна ще им позволим да развиват своята дейност, да привлекат повече клиенти, оттам да имат по-добра печалба, но не е това основното. Основната идея е на практика да имаме един балансиран режим. Нека не забравяме, че всички места, в които въвеждаме това изключение за тютюнопушенето, всяко едно лице не е задължено да ходи там. Не е както при държавните институции, където вие сте длъжен, примерно, да изпълните съответно задължение. Тоест попадането в едно нощно заведение, да кажем, едно такова заведение не е задължение, е доброволно. Не е задължение, това е изцяло доброволно за лицето. Още повече, пак казвам, ние сме поставили като основна идея, че не пушач има пълното право да е отделен в самостоятелно помещение, без по някакъв начин да му бъдат нарушавани правата за среда без тютюнев дим. А в интерес на истината, публична тайна е, че именно в контекста на тези нощни заведения, които коментираме, и в момента се пуши в тях. То не е дори на ръба на закона, то е изцяло противопоставащо се на сегашния закон. Проблема е, че не са само нощните заведения. На практика, ако се разходите в по-големите градове в страната, и в София, и в Бургас, и в Варна, ще откриете заведения, които си през дня кафета, в които се пуши, вместо пепелник се предлага една чашка с вода, за да нямаме, нали, кълба, дим и пушек, където да може да се изхвърля пепелта и фасовите. Така че в този смисъл, до този момент, така както са зададени нормите в Закона за здравето, те са на практика неефективни. Нали, колкото и да говорим как те имат някакво възпиращо действие по отношение или намаляващ броя на пушачите. Не намаля ли всъщност броят на пушачите наистина от 2012 насам, тези 6 години? Доколкото знам по статистика, мисля, че беше 3% намаляването на броя, но това според мен не се дължи на това, че не се пуши в заведенията, тъй като от една страна има една голяма част от заведенията въобще, как да кажа, така неглижират тази забрана. Това е поради от една страна малкия брой на лицата, на длъжностните лица, които трябва да осъществяват контрола. Не се лъжа, са буквално сигурно десетки души за нашата държава, които стимулират, по-скоро по някакъв начин регламентират дали това се спазва или не.
Ми малко са, да. Това са длъжностни лица при регионални инспекции за контрол на общественото здраве. Няма как да покрият всички заведения. Няма, не само, че няма как да покрият, те няма и как да правят непрекъснати проверки навсякъде, което на практика е невъзможно. И стигаме до този абсурд, в който уж има някаква забрана, която обаче почти никой не спазва и не желая да спазва, тъй като няма и кой да го контролира. Затова ние пък, след като въвеждаме такива изключения, предлагаме увеличаване два пъти на санкциите. И разбира се, несъмнено е важен обаче аргументът, контрааргументът на вашата теза по отношение на здравето, човешкото здраве. Не е ли това в разрез с така, идеята ни да живеем в едно по-здраво общество, съответно това евентуално би намалило разходите, включително и на държавата по отношение на здравеопазването? Как бихме се преборили с този аргумент? Аз бих се съгласил с това, ако приемем, че само единствено първо тютюневия дим оказва влияние върху човешкото здраве. Първо, това не е така. Цялостният начин на живот, т.е. като тръгнете от чистота на атмосферен въздух, чистота на питейна вода, мините през различните храни, вида на храната, чистотата на самата храна. А от друга страна, пък това, което ще кажа за по отношение на закон, закон се предвижда Министерски съвет в специална наредба да уреди техническите изисквания, на които трябва да отговарят тези помещения, съответно и вентилацията, която те трябва да имат, така че да няма никакъв риск по никакъв начин за непушачите, които ги посещават. Така че, честно казано, аз не виждам никакъв проблем и никаква опасност за здравето на непушачите, посещаващи такива заведения, или опасността да станат пасивни пушачи. По отношение пък на лицата, които пушат, вижте, дори да оставим сегашното положение такова, каквото е, един убеден пушач, трудно ще го разубедите само с това, че ще му забраните да пуши в заведението Хикс или Игрек. Първо казахме, че част от заведенията допускат, нарушават закона и допускат тютюнопушене в тях, а тези пък, които стриктно спазват забраната, там пък пушачите на практика излизат и продължават да пушат извън заведението. Така че няма как да по този начин и само единствено с тази мярка да разчитаме, че ще се стигне до намаляване броя на пушачите и опазване на тяхното здраве. Трябва да има комплекс от мерки. Тук можем да тръгнем от превенция, която трябва още в училище да се извършва по отношение на тютюнопушенето. Не бих казал, че тази мярка специално ще ограничи броя на пушачите. Бизнеса, предполагаме, подкрепя тази идея. Като цяло бизнеса... Помним какъв беше отпора 2012 година. Като цяло бизнеса подкрепя тази идея. Аз смятам, пак казвам, че е разумна. Тук сме черпили опита, който имат в Австрия, където знаете, че върнаха именно този режим. Не съм забелязал там по някакъв начин да са нарушени съществено правата на непушачите, изобщо има каквото и да е нарушение. Доколкото ми е известно от колеги, които са сходили скоро в Австрия, са посещавали заведенията там, заведенията са сепарирани, няма контакт между двете части. Все пак, вероятно, ще се изисква някаква допълнителна инвестиция от страна на бизнеса, защото в рамките на тези 5-6 години, откакто функционира текущия регламент, вероятно част от тези заведения са премахнали въпросните помещения. Да, може би ще се изисква, но в края на краища ние не задължаваме никой да изгражда такива помещения, всеки да си прецени сам. Разбира се, може да едно заведение може да бъде за непушачи. Може да е изцяло за непушачи, разбира се, могат да се запазят. Ние не задължаваме да заведенията да стават задължително с зона за пушачи. Точно обратното, даваме им възможност, ако решат и преценят и изпълнят съответните изисквания, да изградят такова помещение, да осигурят, да увеличат своята клиентела съответно, като, пак казвам, изцяло залагаме защитата на непушачите и на тяхното здраве. Вървим към финала на нашия разговор, ще излезем сега от по-икономическите теми, които си коментираме. Няма как да не ви попитам актуалната картина, изключително динамично от политическа гледна точка, включително имаше един така пословичен арест от последните няколко дни. Как гледате на ситуацията в българската държава в момента? Политическият живот, тръгнем... доколко е динамичен и доколко така може да се върви в това русло, което имаме в момента по отношение на стабилността. Политическият живот за мен е в рамките на нормалното, макар, нали, да изглежда на пръв поглед, че
има големи скандали, голяма нестабилност. Така, такова впечатление остават хората, да. Предполагам, и медиите предполагам, имат своята роля, предполагам, но аз мисля, че всички свикахме с тази роля, която реши да следва опозицията в лицето на БСП, на изцяло популистски настроение, отрицателно на абсолютно всичко, което се предлага от управляващите. От една страна, от друга страна, ако говорим пък за конкретния случай с ареста на кмета на район Младост, там пък виждаме действия, които са в положителна посока и за които се очакваше, че няма да се случат в резултат на действието на новия антикорупционен орган. Разбира се, излезе се веднага с аргумент, че ситуацията е нагласена и това е така една изценировка. Никой вероятно не може да каже. Това никой не може да го каже. Това ще стане ясно тогава, когато имаме обвинителен акт в съда, който ще издържи и ще стигнем да вляза в сила осъдителна присъда. И според мен от тук нататък към това трябва да се стремят изцяло органите на прокуратурата. Добре, много благодаря. При нас беше Християн Митев, който е народен представител от Обединените патриоти и също така заместник председател на Правната комисия в Народното събрание. Толкова с тази част на Бизнес Дейли. Продължаваме след новините.